Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Владимира и съм сертифициран нутриционист, а тук е мястото, където споделям своето знание и съвети за здравословното хранене. В работата си с клиенти разбрах колко централна роля заема психиката в храненето, което ме мотивира да запиша магистратура психология на здравето. Днешното видео реших да посветя на връзката ни с храната и на по-дълбоките причини, заложени зад изборите ни на храна. Ще се запознаем с принципите на удоволствието и реалността, формулирани от Зигмунд Фройд, как те формират начина на хранене, способността за саморегулация и изграждането на здравословни навици на хранене. Целта на видеото е да помогне да разберете себе си по-добре. Ако сте се чудили защо се случва да се храним импулсивно, емоционално, защо преяждаме, защо дори се чувстваме пристрастени към определени храни, то това видео може да ви е полезно. Когато дете види бомбон, то иска да го изяде незабавно. В неговото съзнание не съществува представата за това да изчака за по-късно. Тази представа го плаши и дори ядосва. Детето се стреми към удоволствие, то иска да удовлетвори желанието си тук и сега. Този тип поведение психоаналитикът Зигмунд Фройд описва като принципът на удоволствието. Когато сме незрели деца, искаме да удовлетворим нуждите и желанията си веднага и от друга страна се стремим да избегнем болката. Под болката се има предвид не толкова физическа болка, колкото вътрешна неудовлетвореност или неудобство. Пораствайки обаче, човек се научава да изчаква, да отлага желанията си, съобразявайки се с обстоятелствата и държейки се, разбира се, социално приемливо. Така, например, един възрастен издържа цяла бизнес среща, без да отвори сандвича си, въпреки че е гладен, докато едно дете ще започне да плаче и да се тръшка, ако нуждата му не бъде удовлетворена. В порасналия живот принципът на удоволствието бива изместен от принципа на реалността. Човек осъзнава, че ще трябва да замени незабавното удовлетворение с такова, което се отлага във времето, тъй като външният свят не толерира вече искам тук и сега. Структура на личността според Фройд. За да разберем как се случва този преход и да опознаем себе си и собствените си реакции по-добре, е хубаво да обясня накратко структурата на личността според Фройд. Личността според него се състои от три елемента, които си взаимодействат помежду си и формират различни поведения. Това са именно ида, егото и суперего. Тук ще се съсредоточим само върху ида и егото, тъй като те са в пряка връзка с принципите на удоволствието и реалността. Незабавното удовлетворяване на желанията, за което говорихме, се свързва с ида. Ида е напълно несъзнателно, ръководи се от принципа на удоволствието и е единственият компонент на личността, който присъства още от раждането. Ида включва инстинктивното и примитивното, най-базовите импулси и желания. Егото от своя страна се развива в процеса на съзряване на детето. Егото е втория компонент от личността и е свързан с реалността. Неговата роля е да задоволи импулсите на ида, но по подходящ и социално приемлив начин. Егото оперира чрез принципа на реалността, който е противоположен на инстинктивните подбуди, заемащи централно място в принципа на удоволствието. Може да се каже, че принципът на удоволствието е мотиваторът зад определено действие, докато егото, залегнало за принципа на реалността, ни направлява да удовлетворим желанията си по безопасен начин, съгласно нормите на външния свят. Дисбаланс между принципите на удоволствието и реалността, намиращи израз в храненето. В идеалния случай принципът на удоволствието и принципът на реалността са в баланс помежду си. Неидеалният случай обаче е често срещан, особено във време като днешното, когато всичко е на един клик разстояние и от всякъде ни бомбардират с възможности да задоволим нуждите си по най-бързия начин. Дисбаланса между принципа на реалността и удоволствието доста личи и по начина на храненето. Чудесен пример за психичното напрежение между ида и егото е омагьосания кръг на диетите и преяждането и съответно йо-йо ефект. Диетите и придържането към стриктни правила на хранене
са резултат от опитите на егото да въведе ред в храненето, често потискайки нуждите на Ида. В резултат на това желанието на Ида става неконтролируемо в даден момент в израз на протест и човек преяжда. Затова диетите не работят в дългосрочен план. Друг пример е импулсивното хранене, ръководено от Ида и желанието му да задоволи нуждата на мига. Инстинктивното желание да постигнем удоволствие и да избягаме от болката често стои зад внезапното посягане към висококалорични, захарни и мазни храни. На физиологично ниво тези храни задействат наградни центрове в мозъка и ни карат да се чувстваме добре. Принципът на удоволствието е в основата на емоционалното хранене. Нерядко храната служи като средство за справяне с стрес, скука, тъга и други емоции. Ида, незрялото дете вътре в нас, плаче и иска да получи незабавно облегчение на болката си, независимо, че подобно поведение няма да ни бъде от полза в дългосрочен план. Осъзнатото хранене от друга страна, насърчаващо бавното изяждане на храната, усещането на вкуса й и специалното отделяне на време за хранене, без разсейващи фактори, е предпоставка за развиване на здравословно чувство за глад и ситост. Отлагането на удоволствието в случая ни позволява да изградим здравословни хранителни навици, които ще са от полза в дългосрочен план. По отношение на отлагането на удоволствието и как то ни помага да изградим здравословни механизми за саморегулация, показва известния маршмелоу експеримент от 60-те години. В експеримента деца били оставени сами в стая, като пред всяко дете имало чиния с един маршмелоу. Главният изследовател им казал, че могат да изядат бомбона сега или да изчакат 15 минути и да получат второ лакомство. Учените проследили развитието на децата в дългосрочен план и се оказало, че издържалите на изкушението имали по-високи резултати в училище, по-ниски нива на стрес, по-висока самооценка, преследвали целите си по-ефективно и по-рядко били с наднормен тегло. Споменах по-горе, че живеем в свят, който ни предлага лесно и бързо задоволяване на желанията. Фастфуд културата, което буквално означава бърза храна, е перфектно олицетворение на това. Хранителната индустрия е усъвършенствала производството на бърза, вкусна и стимулираща наградните центрове в мозъка храна, която е достъпна навсякъде и по всяко време. Стимулирането на наградните центрове от своя страна създава предпоставка да търсим още от онова, което ни е донесло удоволствие. Отварям темата за пристрастяванията, получаващи се именно чрез стимулирането на тези центрове и защо е трудно да спрем консумирането на нещо, доставящо ни удоволствие. Доктор Ана Лемке, професор по психиатрия в Станфордския университет, в книгата си "Допаминов свят" представя изключително интересна перспектива върху същността на пристрастяванията и как те са следствие от нарушения баланс между удоволствието и болката. Установено е, че болката и удоволствието се обработват на едно и също място в мозъка. Невротрансмитъра допамин играе централна роля за мотивацията на човека. Той се използва за измерване на пристрастяващия потенциал от поведение или наркотик, колкото повече и по-бързо се освобождава допамина в следствие на приятия наркотик или дадено поведение, толкова по-пристрастяващо е даденото явление. Известни са определени вещества, които стимулират от освобождаването на допамин. Ана Лемке дава примери за такива вещества, чието ефект е изпробван върху плъхове, а това са именно шоколада, който увеличава производството на допамин в мозъка с 55%, секс с 100%, никотина с 150%, кокаина с 225%, амфетамините с 1000%. Както вече се спомена, удоволствието и болката се обработват в припокриващи се центрове в мозъка и се балансират взаимно. Нека разгледаме как работи този механизъм, оприличавайки го на везна. Когато човек изпита удоволствие, по наградния път в мозъка се освобождава допамин и везната натежава към страната на удоволствието. Везната обаче не може да бъде наклонена прекалено дълго в една посока, т.е. след като е престояла известно време от страната на удоволствието, се задействат саморегулиращи се механизми, които накланят везната на противоположната страна, а именно на страната на болката. Под болка не се има физическа болка, а желанието
копнежа да си върнем онова занимание, което ни е доставило удоволствие до този момент. Например, да хапнем още шоколад, за да затворим празнината, която се е отворила след като е свършило наличното количество. Нуждата от увеличаването на дадено вещество или дейност, за да се изпита удоволствие, се нарича толерантност. Ако човек иска да бъде щастлив, да се чувства мотивиран да преследва целите си, нещо, което, например, липсва изцяло при депресивните състояния, ще се стреми да постига баланс между удоволствието и болката. Това определено е предизвикателство пред съвременния човек, тъй като той е заобиколен от много лесно достъпни стимули, с които да си доставя удоволствие. Но ако човек непрекъснато и само преследва удоволствието, то той неминуемо ще започне да чувства повече болка и неудовлетворение. С други думи, човек трябва да се научи да отлага удоволствието, да внимава да не злоупотребява с стимули, водещи до константни и резки покачвания на допамин, тъй като това в последствие причинява спадове в мотивацията и настроението, невъзможност да се изпита удоволствие и вероятност от отключване на депресивни симптоми. Това беше видеото за днес. Надявам се да ви е било полезно и да ви е дало поглед върху това как психиката въздейства върху начина ни на хранене. Надявам се също да ви е помогнало да разберете себе си по-добре и да ви помогне да приемете себе си повече. Оставете един лайк, ако ви е харесало видеото, споделете мнение в коментар и се абонирайте за канала за още видеа на тема здраве и хранене. Чао и до скоро!